използваме два пегаса, които пък нарочно така, нали, го правим по-такава, отиваме в зоната на шпионажа. Това е знака на копиран на програмата Пегас, която е първият шпионски софтуер, който е използван в арабските страни. Така да има някаква... Здравейте на всички! Днес предаването ще бъде изключително специално. Това е планът Дуло. Припомням, че династията Дуло са основателите и първите владетели на съвременна България. Нейните представители са едни от най-мощните монаси на ранното средновековие, като Кубрат Аспарух, Тервел, Крум. Вмето ме, че преди дни бе Международният ден за безопасен интернет. Да внимавайте какво съдържание и къде споделяте. И най-вече ако се опитате и да го копирате, тъй като в това предаване ще видите много интересни неща, които не е много желателно да ги копирате, тъй като ние имаме своите авторски права. Днес е 10 февруари, 41-я ден в годината според Григорианския календар. Остават 324 дни до края на 2025 лето. Какво ще рече това? Че както виждаме, едно се започва, друго става в нашата държава, така че тук ще оставим всичко на народната ни любов да остави събитието. Малко факти за този ден. 1983 година в България влиза в сила първият закон за печат, а пък през 1953 година нашето Народно събрание тогава прави изменения в наказателния кодекс, като предвижда смъртно наказание за измяна на родината. Имаме ли такива хора, които са изменници на родината според вас? 1990 година Михаил Горбачов заявява пък в едно от интервютата си, че обединението на Германия е в ръцете на германците. Тук ще питам вас, зрителите, къде е обединението на България? В ръцете на кого е според вас? Хората, които пък вярват в физиката, знаят, че разликата между миналото, настоящето и бъдещето е само една устойчива илюзия. А Крумовите закони съществуват или са едно далечно минало? Малко се отплеснахме по традиция, бързо да представя нашия гост, който всъщност няма нужда да го представя. Всички знаят кой е. Казваме здравей и добре дошъл на Крум Салов. Добре дошъл в нашото студио. Здравей на теб и на твоята вярна, предполагам, зрителска аудитория. Така, благодарим за което. Това, както знаем, е предаването Планът Дуло. Ще попитам Крум Салов как е започнала неговата спортна кариера. Аз се притеснявам леко, че толкова много пъти съм разказал за годините назад, че може би не съм достатъчно интересен и нещо ново едва ли мога да споделя кой знае какво, но подобно на повечето момчета, в които някой виждал потенциал да стане добър футболист, да речем. И аз съм имал такива надежди, желания, старт на кариера. Играех в юношеските формации на ЦСКА, сравнително добър играч бях за периода, в който все още бях на терена. В един възлов момент прехода между края на училище и, тъй като по това време всички ходехме 2 години задължително в казармата, войници, имаше вече момент, в който ако отидеш в спортната рота на ЦСКА Чавдар, можеш да продължиш кариерата си и дори да стигнеш до мъжки отбор. А ако не ти стигнат качества или връзки, което много често се случва в България, тогава 6-та глуха, както се случи с мен, пратиха ме нормално военно поделение в Брезник, на 50 км от София, така наречената пехота, Кашик, където играех в футбол. Група тогава беше в Брезник, това става въпрос за конната пехота. Не, пехота си, пехота, пехотинец. С отбора се казваше Чорни, колкото и да е странно, нали, хората асоциират с друг човек това име, но това е старо партизанско име на местния отбор. Играх 2 години там по долните дивизии и вече като студент продължих да се състезавам в академик, университета, в който Ви Карл Маркс играх и така. Тоест не се очертаваше да имам кариера на спортен журналист до момента, в който, завършвайки висшето си образование със специалност МИО и вече тръгвайки по разпределение, защото в тази епоха не можехме да работим това, което искаме, а ни разпределяха според специалност и образование, се появи един конкурс в тогавашния вестник Народен спорт, който вече не съществува, за съжаление, но беше един от двата такъв тип спортни медии на хартиен носител. Хората и това вече сигурно са позабравили, по-малко поколение го и виждало. Имаше конкурс, обявен за място в отдел футбол на вестник Народен спорт. Един приятел отиваше да се пробва и каза: бела сме да ми държиш така смелост, кураж и подкрепа. Аз отидох, взех, че се представих добре и ме взеха мен.
заедно с небезизвестния колега и приятел Асен Спиридонов, главния редактор на Евроспорт за България. Аз отидох в отдел футбол, той отиде в отдел спортни игри и други спорти. И така ми започна кариерата на пишещ журналист. По случайност малко. А телевизионната ми, също съм разказвал, е благодарение на Сашо Диков. Небезизвестната култова фигура се не върни. Аз в 1991 година се явих пък на един конкурс в Френското посолство да отида на стаж в школата на Бернар Тапи, тогавашният собственик и президент на Олимпик Марсилия и мастит бизнесмен във Франция. И там се преборих, спечелих конкурс, отидох за една година във Франция и Белгия. И когато се върнах, започнах с Вестник Спорт да пиша репортажи, пътеписи, впечатления от това, което съм видял и чул и научил. И Сашо Диков, водейки тогава култовото пак, мога да категорично да го заявя, както него самия, предаване маратон по ефир 2 на единствените телевизии тогава, канал 1 и ефир 2, 3-часово следобедно неделно предаване, ме покани в студиото да разкажа какво съм видял, какво ми е впечатлението Бернар Тапи още. Все пак това беше отбор, който играе в ЦСКА, Стоичков тогава направи фурор срещу тях и Бернар Тапи беше важна фигура. И след събеседването на живо в студиото, той ми каза: изчакай отвънка, като свърши предаването, излезе и заяви: абе, ти искаш ли да станеш едно име във вестника Крумсалов или искаш това, което журналистите са дали на телевизията и всички останали, да дойдеш да работиш много? И така започнах. И тук пак се вижда, че това е един период, който е бил така цветущ и за спорта, и като цяло за развитието на хората като личности. Това засегнахме в миналото предаване, как в днешния ден, спрямо днешна дата, един млад талант наш, който е изявил някакъв спорт, че иска да го тренира и да се развива в тази област, се оказа, че почти няма данните да получи първо финансирането, да се развива. Обикновено тези наши млади спортисти талантливи отиват в чужбина. Сега, това е грамаден проблем на държавата. Не е сега тук и място, ще ми трябва отделно едночасово предаване, за да обясня, може би, как могат да се променят нещата, но има две основни причини нещата да са в такава трагична фаза. Едната е леко идеологическа, защото до 10 ноември 1989, така наречения етап на социализъм, социалистическия строй, спортът беше витрина на този начин на обществено устройство. Тоест, при условие, че спрямо западния свят, спрямо постиженията на Западна Европа и Съединените щати, нашия източен блок, СИВ, Съвета за икономическа взаимопомощ, Варшавски договор и още лагера, който остана към Съветския съюз, изоставаше във всяко едно отношение. Икономически, политически, от към свободи на хората, от към стандарт на живота, от към дори просто сравнение между източна и западна Германия, или между Мерцедес и Трабант, или между Жигули и Фиат и така. Един от начините обаче да превъзхождаме така наречения Запад беше спорт. Изключително огромни средства, инвестиции, методика, наука, подкрепа от партия, правителство, общини, училища. Тоест, цялата държавна структура беше впрегната в това през спорта да се състезаваме и да побеждаваме. Америка, прогнилия Запад и така тези, които по всички други показатели почти ни превъзхождаха. И в този смисъл толкова много средства се изливаха. По този начин се бяха създали прекрасни основи и подходи за това как да се развиват спортовете. Плюс, разбира се, допълнителните много по-голям брой население. Липсата на странични фактори, като
интернет, телефони, смартфони. Нали? Горе-долу спорта беше основно занимание и за гледане, и за практикуване. Всичко беше безплатно, защото държавата изливаше огромни средства. Тоест, мен като дете идваха да ме канят така наречените съгледвачи, скаути или хора от различни спортове в хандбал, волейбол, баскетбол, лека атлетика, гимнастика, за всичко. Казах, бе, ти ела ще станеш състезател. Аз, разбира се, нали, повечето деца си харесват футбол. Тоест, системата беше така направена, че ако имаш качества, можеш да се развиеш. И това те утвърждава в обществото. Това спортистите бяха сравнително първо много уважавани и ценени и харесани. Второ, можеха да пътуват на Запад. И трето, бяха добре осигурени финансово за онези стандарти. И ето ти няколко причини, поради които нещата бяха точно това сме споменали в предишното предаване. Олимпиадата в Москва 1980 година. Там сме на трето място. Да, само че там задължително трябва да се спомене, че заради бойкота, защото тя беше само между така речените соцдържави, ги нямаше големите западни сили. Не знам дали го знаете това. Да, но и там статистиката е такава, че сме на трето място пред тази единствено тогавашния СССР и ГДР. Да, но ги няма Америка, Западна Европа, Германия, Англия, Италия, Франция, т.е. големи спортни сили ги нямаше. Всъщност, най-реалният показател колко сме били добре е по-скоро Олимпиадата в Сеул 1988 година, където вече целият свят присъства. И там сме, сега не мога да се спомня, 6 или по медали, обаче имахме 8 златни медали. Тоест, това е върха за всички времена, просто защото в реална конкуренция смазахме всичко живо. И се наблюдава един спад просто и на кадри, и на самите спортове, почват да изчезват в годините. Сега има демографски срив. Има разнообразието от занимания, които младите хора просто не им се влагат усилия, желания, отдаденост. Има проблем с финансирането. Тоест държавата почти никъде не помага и не инвестира. Въпрос е на лични средства на семейството или ако си някакъв свръхталант, нали, да се намери спонсориране или някаква помощ от страни. Мотивацията е много по-различна. Сега толкова много други начини има за изява и доказване. Между другото, той има едно старо правило. Големи спортисти, особено футболисти, стават деца тръгнали от бедни семейства, като това е начинът те да си оправят живота и се спасят. Така че има много реални, обективни фактори, които правят така, че днес спортистите ни да са единици на световния. Това е така. А какво може да кажем за другия вид спорт? Едни друг тип спортисти, които се сравняват за власт, които ги наблюдаваме в България в момента, така наречените ни политици, ако така се изразиме, които имат някаква борба кой кого да изпревари и да докаже колко е велик. То за действие виждаме, че нищо не се случва, поне на думи. Ако може така да се изразим, защото ние виждаме само ни думи, никакви дела и действия реално. Това го наблюдаваме, може би около вече колко години станаха, да не казвам 30 години, но горе-долу едно и също е държето. Вие сте по-млади и наблюдавате този процес от 30 години и той се задълбочава и ситуацията се влошава и перспективите са мрачни и реалността безнадежна. Но най-вероятно, чисто исторически, може би ти да си по-добре подготвен от мен, така че няма да правя някакъв сравнителен анализ назад във времето. Първо, според мен това малко и много е заложено в менталитета и характер на българина. Второ, изобщо не можем да се абстрахираме от периода 44-89, когато политиците са били единствено и само тези верни на партията, тези служащи на един определен строй, на една определена система, включително контролирана от държавна сигурност и от структури, които тогава всъщност едва ли помните, но нещата не бяха много по-различни. Просто по обективни причини имаше повече възможност за инвестиции и много отрасли се развиваха така, че държавата изглеждаше добре. Сега, за съжаление, и това го няма. Така наречената свобода и демокрация, за съжаление, в България се превърна в комбинация от най-лошото от онзи прословут строй и най-лошото, което можахме да вземем от така наречения капитализъм или уж от свободния свят или от уж демократичните системи.
Тоест всичко негативно и сриващо доверие, морал, авторитет на институции и така дойде от едната страна. Всички менталитет на шурубаджанащина, връзки, корупция, мързел, хитруване, андрешковщина от другата. И в комбинацията ни доведе до, за мен, и в морален аспект особено, сме в национална катастрофа. В България няма авторитет, няма ценностна система, няма някакви морални критерии, по които тук единствено и само виреят тарикатите, схемаджиите, престъпниците, мутрите, олигарсите, зависимите. Просто е катастрофално положението. Какво се случва с медиите? Защо се получава това едно... Как да се изразя? Гледаме един хубав филм, да речем по телевизията, тръгват рекламите. Да тръгваме от рекламите. И ще се предлагат, няма да се продължи нещо хубаво на зрителя, се предлагат или лекарства, или някакви такива неща, или за някакви проблеми. По същия начин и по новините. Винаги всяка една емисия, която и да е телевизионна програма, която да се пусне, емисията започва, никога не започва с нещо хубаво, стига да не е някакъв национален празник. Ако е национален празник, се започва с националния празник и след това хващаме винаги някъде катастрофа, нещо станало, някакво нещастие, някъде проблем. Никога нищо положително в самите новини. И това някакси малко натоварва хората и по мои впечатления, хората спряха да гледат телевизия. Започнаха да гледат ето такива канали и да се информират от тук, защото тук е малко по-филтрирана информацията. Друг е въпросът вече колко е достоверна. Това го оставяме все пак на зрителите да вярват това, което виждат. Тук вече може да... Тук е пожелание, докато другото е до някъде до принуда, защото натискаме действителното на телевизора и пускаме еди кой си канал и той вече тръгва това, което вече сме решили. Сега, отзад напред. Интернет е необятно пространство, с смартфоните всеки вече е медия, с въпросните Facebook, Instagram, TikTok и останалите платформи, конкуренцията и избора какво да гледаш е невероятен. Отдавна отстъпих от авторитети и позиции телевизиите, разбира се, но що се отнася до това, ако конкретно за новините и после за рекламите ще изрази като мнение. Мисля, че обаче не е само български синдром това. За съжаление, човешката психика и реакции, инстинкти се ръководят от това да видиш и чуеш някаква драма, проблем, нещастие, убийство, катастрофа. В битката на частните медии за рейтинг, те отдавна са си дали ясна сметка, защото там се изчислява до минутката, до секундата, гледаемостта на дадена рубрика, новини, предаване, реалити или филм, сравнено с конкуренцията. И отдавна е установено, че лошата, тъжната, катастрофалната новина се гледа повече. Те затова, ако има изобщо добри, се остават на финала на емисията. Дали е жажда за зрелище, дали е да злорадстваш на чуждото нещастие и си кажеш, добре, че не се случва с мен, не знам. Но това е психика и менталитет на повечето хора. И това обяснява подредбата на новините. Тоест, дори, примерно, ако аз съм главен редактор и не искам така да ми изглежда емисията, когато 3 пъти подред конкурентът те бие, защото той започва с убийството и катастрофата, а ти започваш с детето победител в математическа олимпиада, когато 3 пъти подред те бие другия, или те сменят теб, или ти казват смени структурата на новините. И ти се принуждаваш да го направиш. Аз се сещам за един случай, когато интернет не беше навлязъл толкова в нашето такава пространство, като ангажираност през деня, всеки си отвори смартфона, да провери нещо или да отвори лаптопа и да прочете новина. 1999 година беше, когато имаше един конфликт в Сърбия, имаше едни бомбардировки там, и помня тези събития. И какво се случи? На 2 юни знаем, че в България бият сирените, в част на загиналите. Една баба се оплаши в 12 часа на обяд, беше буквално до мене тази женица. Тя изпадна в ужас, защото е видяла по новите, че стават бомбардировки и си помисли, че в момента бомбардират София. И аз едва се успокоил тази жена, защото е видяла по телевизията нещо и той е влезнал в съзнанието точно негативното и тази жена се беше оплашила, беше буквално пред инфаркт. Докато ти обясня каква дата сме, тя после се успокои, като разбра, че е 2 юни просто. Има и другия момент, че тук една огромна част от населението
живее в едни други векове. Само ако погледнете репортажите и новините за телефонните измамници и възрастните хора, които хвърлят... Постоянно го има, да. После като ги интервюират, изглеждат сравнително адекватни, не са, нали, с съзнателно поведение, с целия си акъл. Но обаче почва се тюхат, аз как се хванах. Гледали непрекъснато и те пак се подвеждат. Не знам, това е малко, нали, етикет на едно общество. За мен необяснимо. Сега тук ще пусна на зрителите едно нещо, което ще го чуят, когато монтираме самото предаване. Преди месеци ми звънна телефон от непознат номер. Аз случайно ги вдигам, тези телефони обикновено не ги вдигам. Аз обратно, аз вдигам всички. И получаваме добър ден, търсят ме по име, така и така. Аз казвам пък какво да му предам на този господин, нали, правя се, че нали, не съм аз. И се оказа, че фирма изкупува база данни с телефонни номера и започва да предлага услуги на хората и да им досажда с различни такива неща, които нали, защо буквално не ни интересуват. Ало, здравейте, удобно ли? Здравейте, да. Разбирам с Михаил Стойков, нали така? Кого търсите всъщност? Михаил Стойков. Така, вие от този телефонен номер на кого е? Какво? По какъв повод го търсите? От компания AI Solutions, но информацията е насочена само към господин Стойков. Не мога да ви дам повече информация. А вие откъде имате този телефонен номер? Изкупуваме база данни от маркетингови компании. Не мисля, че ще може да се свържете по такъв начин с него. Той има друг телефонен номер, това е служебен номер, така че няма как да го предоставя. Да, добре. Хубав ден пожелавам. И се оказа, че има едно изтичане на лични данни. Значи някой от операторите, може би, дано не е така, предоставя своите клиенти на трети лица, съответно за да могат да бъдат прозвънявани. Чакай, аз тук хубаво ти се загрижи и се разтревожи. Че те преди колко 4-5 години, нали, отнап ни изтекоха на всички на цяло. Аз се проверях, между на мене в сайта, най-интересното беше, че на мен аз се проверих по ЕГН, на мене не им бяха изтекли данни, което... Добре, значи ти си един от 10%, но на много хора им светеше в интерес на истината. Смисъл, нали... Аз мисля, че няколко милиона, не съм 100% сигурен в точната цифра, но мисля, че бяха няколко милиона лични данни. Първо, второ, ние сме толкова разграден двор, толкова полицейска държава, че личните ни данни присъстват на около 742 места и няма никакъв проблем, никой откъдето пожелая да ти ги извади. От здравни, медицински досиета, ЕГН-та, МВР масиви, НАП, НОИ, мобилни оператори. Аз в личен план не се притеснявам толкова много, защото нали, малко трудно с моите имена, не само защото съм нали, разпознаваема личност като визия, като присъствие на екрана, защото са ми много специфични двете имена, рядко срещани като комбинация. Трудно някой може да злоупотреби. Просто дали не съм Петър Петров или Иван Иванов. И нямам притеснение. Аз така не че съм в фокуса на вниманието и нямам какво да ги да крия. Но да, много хора са уязвими, много хора могат да пострадат в това отношение, но това е част от общата картина. Много хора са наивни. Доста наивни хора има, за съжаление. Това не е тъжното. Това е тъжната картина и регистрация на факта, че ние живеем в един парадоксален, необясним, дори не мога да намеря точната дума, парадокс, който се нарича държава и България. За мен най-тъжното е, че тук останахме възрастните хора, пенсионери, цигани, най-малките нали, дечица, които не произвеждат нищо в тази държава, и простаците и неудачниците. Средностатистическия амбициозен, инициативен, предприемчив и интелигентен българин отдавна си е намерил начин или да отиде да работи зад граница, или най-малкото да работи за някоя чуждестранна компания. И всъщност тук сме, това ми е другото обяснение, защо няма и обществена енергия за съпротива на това, което ни се случва. За протести, за недоволство, за блокади, понеже сега актуално тези дни, макар че нали, ние записваме малко по-рано от дата, в която ще се излъчи, но
аз свалям шапка и се прекланям пред сега в момента лауреатите, т.е. номинираните за Нобелова награда за мир студенти на Сърбия. Това се нарича общество, менталитет, характер, чувство за справедливост и лично достоинство. Тези хора се надигнаха и се борят срещу система, която ги мачка, която е всесилна, която е безкомпромисна, и тези хора обръщат наопаки представата за силата на младия човек. Защото, да не навлизам в много подробно, не знам колко време имаме. Аз си говоря така и в моето предаване включвам един по спортна и футболна линия известен в България човек от Нови Сад, небезизвестният Дуци Симонович, Драгоци Симонович, бивш футболист на Литекс, после беше малко в ЦСК, взе български паспорт, беше директор на Българска армия. После там се забърка покрай Цветан Василев и Пеевски и Ганче в икономическо-политически проблеми. Сега живее, нали, вече си живее в Сърбия, в Нови Сад. Говорих се с него и той, понеже му споделих как се опитва да омаловажат това, което правят сръбските студенти. Цветна революция, Майдан, Сорос, платени били. И той каза следното. Ти вика, знаеш, че всъщност целият свят е срещу тях, защото техният президент Вучич е дал на китайците лити, мини и така. Играе с американците, дава на сина на Доналд Тръмп на бомбардираната сграда в центъра на Белград, в момента на нейно място. Забравих там какво било преди, какъв център, някакъв военен или какъв. Една бомба 99-та година, въпросата с бомбардировките е разрушила. Да строи хотел сина на Тръмп. Отдавна се заиграва с газ, с източници, с вяра, понеже те са русофили, с Путин. Значи той играе с Тръмп, с Путин, с китайците, прави мили очи на Европа, също си въртат търговски сделки, за да има икономически интерес. Всъщност на него световните сили поддържат този президент. И сръбските студенти ще го свалят. 80 км са вървяли пеша от Белград до Нови Сад, за да протестират, да блокират. Всичко от една паднала козирка на гарата, убила 15 човека заради корупция, защото там са пестени материали, нали? И те искат справедливост, искат съд, присъди, затвор. Ама оставки, ама така, тук е това, което нашите колко такива, включително катастрофата край свои къде ли не, разследването се потуват и се минава с някакви оставки, те после ги вършат по втория начин същите политици в други позиции. А там тези хора ще свалят, те свалиха премиера, сега ще свалят най-вероятно и президента. Просто със силата. А нашите млади, за които аз казах, че ми липсва това в България, че младите, интелигентни и смели хора ги няма, тук какво правят студентите или още тези между 18 и 25, независимо дали учат или не? Жените са с силикон в гърдите, хиалурон в устите, мъжете са с анаболи, стероиди, напомпани с татуировки по пръстците, форсират се като обезумели или дрифтат с някакви газелски коли, за да направят впечатление на тези направените, които си търсят зад търсачките, нали, как да спасят финансово положението и си продават телата. Събират се в чалготеките, късат салфетки и танцуват на сръбско, докато онези сърби се борят за свободата си. Това е тъжната картинка. Къде са? Какво правят? Какво приемат, че това всичко, което се случва в България? Окей, те ще изкарат едни страхотни образования и висши и ще бъдат супер подготвени специалисти и цяла държава ще цъфне и ще върже. Като няма енергията на младите, кой ние, аз пак ще излезна, но те кой очака да ги поведе? Пенсионерите? Революциите се случват от младите хора. Аз тук между другото съм зависим на зрителите, аз съм показвал вече това нещо в ефир. Само се оправя малко времето, стане по-топло, хората да излязат по улиците. Ще направя една анкета, анализ на работната среда в България, точно при българските работодатели, не при тези чуждите, които ги споменахме, защото всеки гледа да отиде в някъде, където има чужда инвестиция, тъй като там заплатата е сигурна, там идват парите от чужбина, там няма забавяне на заплати, няма други проблеми, там просто работиш, изкараш си часовете, които си изработил, заплатата си е заплата, нали, вече има други такива проблеми там в такива фирми, ще се побългарят. Това е за частен бизнес, ама чакай, аз тук веднага да вметна.
Ама така наречената държавна администрация, където ние сме номер 1 на глава от населението, на номенклатурна администрация, на полиция, на такъв тип кадри, които са закачени на държавните финанси, получават големи заплати, вече дори в огромни сектори, по-големи от частния бизнес, защото те са верни избиратели. Ти като си на заплата 4-5 хиляди лева, плюс че системата умишлено ти дава възможност и да крадеш зависимост от нивото ти. На най-нисшите изпълнители 5 получават и още 5 на месец крадат. Средният ешелон служи по една нула отзад, под каподитути капи, почват да получават в десетки хиляди и да крадат по половина-1 милион и вече най-отгоре крадат много милиони и милиарди. И тази система, тя не може да се саморазруши. Те се държат един друг. Да, те се възпроизвеждат, защото онези отгоре с милиардите позволят надолу по варигата да крадат, включително на най-нишите им кадри по 5-10. Ама за България 5-10 хиляди лева са много. И защо има ли едни сигурни 5-600 хиляди избиратели? Ето тези са. И защо ти тръгна да кажеш... Всеки казва корпоративния вот, определя някой път нещата. Така, да, и ти кажеш, онези са западните фирми това. Да, има някакъв процент, да, и те са с по-сигурните заплати от тези на българския бизнес. Макар че и там относително не съм чакал. Българския бизнес зависи в кой бранш. Има някакви така кризи и там се случват неща, забавяния. Но проблема, здравеопазването, 8 милиарда и половина бюджет, ние мизерстваме, си доплащаме всичко и не получаваме медицинска услуга, защото се крадат, от тези 8 милиарда и половина се крадат. Или просто е катастрофа тази държава, защото всичко е корумпирано и на българин менталитет те говорят за Бойко Борисов, но той начин на мислене на всеки един. Корупция е всяка далавера, в която аз не участвам. Това е. Той иска да е на място на ония, който се е закачил, а не ако може да го предотврати. Не, само ако мога и аз да съм там. Тук за черешка на тортата на цялата тази история, какво се получава? Младите така ги завърта кръговрата, че някъде някой, аз се опитам да го разбера, даже наскоро имаше една наредба, която беше свързана с автомобилите и там едно изискване за технотест. Когато липсва гражданска отговорност повече от 12 месеца, това засяга собствениците на ретроколи. Как да наклоняваме темата. И в един момент се казва, че тази наредба е приета преди година и половина и влиза в сила от вчера, да речем. И така за много неща хората не знаем ние какво се приема като закони. И тук нямаме и дори личен интерес. Тук не знам защо се получава това нещо, че нямаме информация, освен ако някой специално не търси нещо в държавен вестник. Имаме закони, които се приемат и влизат в сила след 2 или след 3 години. И ние буквално попадаме през свършен факт и се оказа, че буквално живота ни очуква с някаква наредба, която нещо ни обърква някъде, дали ще е за личния автомобил, дали ще е нещо свързано с имот, дали ще е с някаква друга такава област. И се оказа, че в един момент ние докато се борим с едни други неща, как да оцеляваме изобщо като от месец за месец, се оказа, че накрая да се стовари някакъв закон, който дори не знаем кога е прият. Знаем кога е прият като дата, обаче не знаем нито кой го е предложил, няма проследяност на тези закони. Това, което се гласува в парламент. Аз специално съм се потърсил, може тук да бъркам, аз специално не мога да потърся примерно кой си закон сега да го чукна да го проверя. Единствено може да проверим в Държавен вестник кога е прият, кога е обнародван, но не може да хванем в този ден кой го гласува, кой го е предложил. Имаш някакви интереси, желания, търсене. Според мен средностатистическият българин е апатичен, незаинтересован. Той си гледа само схемичката там да не му се развали, дневния там интерес да му върви. Не знам, аз може би съм прекалено голям песимист, въпреки че съм си избрал да живея в България, имал съм възможност и в Щатите бях година на стаж и в Франция, споменах, в Белгия една година. Пътувал съм особено в период, в който бях много телевизион до колисата. Бил съм свободен, ако искам да избера да избягам, връщал съм се. Децата ми са тук, семейството. Вече се замислям, че като няма справедливост, като няма нормална среда, като ти дори вкъщи да ги възпитаваш и да им даваш някакъв личен пример. Дори да са в нормално, приемливо, добро училище с позитивни с ученици, с така интелигентна среда, дори в квартал, в който живееш. В момента, в който се сблъскаш с реалността на улицата, с агресивните, прости, нахални, самовлюбени
простаци с автомобилите. Това ме владява мен. Не мога да разбера защо всеки втори, не ми сигурно 80%, за мен показател за менталитета на една нация са начина, по който се държат на пъти. Те са злобни, агресивни. Те натискат педала, ще литнат, сякаш, нали, сякаш са пилоти във Формула 1 и е въпрос на живот и смърт и на... Не знам на какво да... Той да се форсира, да бърза. Не знам, нямам обяснение. И аз много често каня в предаването майки на деца загинали в катастрофи. И накрая няма справедливост. Самата съдебна система нещо трябва да се промени. Не до толкова самото разследване, самото протакане на самите дела. Трябва някак си скъси, когато е свързано с определени неща, да много по-бързо да се разглеждат тия неща. А да не говорим пък за имоти. Колко такива забатачени имоти има, да не давам примери. Тя има имотна мафия. Тя просто... Имотните проблеми, все по-често не може да се намери адвокат, който да защити чисто правно човека, който, нали, се жали за нанесената щета, тъй като едно дело може да продължи над 20 години за един имот. И в един момент то няма смисъл, няма който този адвокат самият... Ама дела за убийство са точно с години. Георги Семерджиев. Да, наскоро точно, нали, пак... Нали, или пак този на Ферарио Спасов, понеже, нали, е футболен човек. Също. А в следващия момент за някакво дребно хулиганство може да се окаже, че човека буквално го съд по бързо и лежи примерно години, половина, 2-3. По-дребните неща ги бързо се разследва по бързо процедура и човека си излежава присъдата. Докато някой с сериозно престъпление съответно си седи на свобода, под домашен арест или съответно без никакъв арест и съответно, нали, си е платил там една такса, нали, спокойствие, така да наречем, за да може да си живее. И той си е сред обществото, дори може да направи катастрофа, той си шофира личния автомобил, тъй като няма доказано престъпление, докато той не бъде осъден, шофьорската книжка е в него и той си управлява, съответно кара си, той си участник в движението. Има и тези моменти. Толкова не поднива системата, че ето сега, понеже моите деца навършват 18 години, ще записват шофьорски курсове и се шегувахме с човека, който там инструктора в школата ще се обучават. Някой виждал ли е циганин в учебна кола? Някой виждал ли е циганин в учебна кола? Аз лично не. Така. Аз смятам, че това не конкретно само начин, по който си изкарват. Само ще изключа. Днес ми излезе новина, че е отпаднало, сега колко е вярна новината, отпаднало изискването за удостоверяване на вид образование при вземането на шофьорски изпит. Вече е отпаднало основното образование, вече да се карат курс. Вече не се търси основно образование, това беше минимума. 8-ми клас, за да може човек да запише курсовете. Аз съм на мнение, че дори за гласуване трябва това да бъде задължителен ценз и изискване, но вие давате ли сметка, че ние след 30 години българите ще сме по-малко цивилни? В държава, в която те не работят, не произвеждат, не спазват правила, не спазват закони, в които раждат на по 13-14 години, в които 7-8 деца за да източват социалната система, за да взимат майчински, да взимат осигуровки, затварят се в гета, те са неграмотни, те са първични, според официални статистики, 80% от битовата престъпност се държи на тях. Така. И понеже са избиратели, и си затваряме очите и оставяме нашата държава да се превръща в гет. Те на по 36-7 години стават баби и дядовци. Това е факт и това е съвсем чисто физически възможно. Да, и без да имат един работен ден. Да, и те са на 36-7 години вече дядо или баба. Да, и се прехранват с кражби, с престъпления. Да хванем малко за спорт, че хората да не се отъкчат, нали, че темата е доста интересна. То спорт. Да. Аз бях захванал тук да подхвана за прякорите на вини наши спортисти и чужестранни и как те обаче пък отиват при политиците, някои от тези прякори. Както знаем, българин е доста звучен в определенията си, нали, така, винаги, нали, измисля нещо така звучно, нали, за дадената личност, която не го характеризира с нещо. И кой да хванеме? Александър Томов, добрият вълк Лупи, прякор. Откъде идва този прякор? Аз много от тях съм възприел, че той е един феномен. Той хем е замесен с спорта, хем и в политиката. Той и на двата стана играе. И той е така много интересна личност. Аз така го наблюдавам като цяло, нали, като личност. Сега, той е изключително
природно интелигентен, много хитър, достатъчно образован и начетен, харизматичен и обаятелен като поведение, не говоря като външност. И той се умява по завладяващ начин да заблуждава аудитория, хора, фирми, инвеститори, милионери, публика, зрители с неговия начин на омайване. И докато се осъзнаят отсреща другата страна, че всъщност са заблудени, матчът е свирен. Той си е изкарал президентство на ЦСК, изкарал си е партийно лидерство, изкарал си е финансови облаги, спасил се от затвор, защото имаше присъда, официално 9 години, за източване на Кремиковци и там за схемите и далаверите с ЦСК. Не лежа нито минута. Той е интересен като субект, нали аз? Но прякорите и произхода на прякорите не ми е силна страна. Не, дори някъде тук там е природна гонза да съм чувал назад във времето. Категорично не мога сигурно да твърдя кой откъде му е. Нито дори ето на Кобрата не помня защо. Може би съм го чел или съм го чувал, но малко така общо са ми се изтрили от спомените. Да споменем един друг Александър. Александър Теодоров Баун. Той пък чисто нали, да звучи по-правилно, тъй като думата футбол е чуждестранна, е решил да лансира наименованието вместо футболист, да се казва вместо футболист, нали, защото е чуждестранна самата дума, чуждица в български език. Иска да използва фразата ритни топковец. Да. Имаме ли такива ритни топковци изобщо в обществото? С какво може да ги характеризираме като понятие? Че ние най-отгоре на държавата имаме такъв човек. Нали, той казва, аз мога, рита топката и повежда хората, обаче дали има някой зад него, никой не може да каже. Добре, аз не знам доколко тук нали, има притеснение или ограничение да се говори с конкретика, но ние имаме един ритни топковец с поведението и така кариерата на Любимец 13 с Апостол Карамитев, знаков български филм за смотан ритни топковец. Човек, който искаше, освен всичко друго, владявайки в една държава, да бъде признат собствените си очи, защото той страда от мегаломания и нарцисизъм, да бъде признат и за футболисти, то добър, защото бяха номинирали за приза номер 1 заедно с истинските футболисти, ритни топковци, да участва в тази класация. Той също може би не трябва да е толкова да не осъзнава, че съперниците му лягат, вратарите умишлено се хвърлят в другия ъгъл, защитниците му отстъпват, съотборниците му се мъчат, нали, дори да се нагонят, да се върнат, да му подадат да вкара. И той има един символ на ритни топковец, той се казва Бойко Борисов, Бойко Методиев Борисов. Той и в тениса е същия, нали, отива и очаква отсреща съперник или ако са двойка, нали, съответно тенис, нали, двойките в българското, даблс, понеже в термина на английски, така, да загубят непременно. Също доколко съм чул, не съм играл, защото тенис съм играл, да и футбол, но на карти не съм. Очаква и на карти само да печели. И лошото е, че като че ли това е типично за голяма част от българина като цяло, не само за този, нали, култов ритни топковец. Тук се сещам за прекора на един виден спортист, Андрей Рублев. Рублата, Копейкин, Стотинкин и Психото. Нали, това са му прякорите. Съответно се сещам за един друг Копейкин, който ще му дам точно 10 секунди слава в това предаване, защото не заслужава повече. Това си е моето лично мнение. Тъй като ще подскочи до небесата и ще взема да тръгна да сваля от ефир това предаване. Това е един от примерите, които, нали, се предават едни прякори от спортисти на наши политици. Нали, буквално Копейкин се прехвърля при друг човек, който не... Аз мисля, че тук произходът е различен. Онзи, защото на руски името му е рубла и съответно, нали, другата мерна единица, разплащателна е копейката, докато нашия
му излезе този прякор, защото се продава за жълти стотинки, в случая за копейки, защото той е такъв жалък поддръжник на Путин и войната и копейщината, че всъщност да, оттам му произлиза прякора, че просто дори не за рубли, за копейки, нали, е готов да си даде чест и достойнство. Аз специално сега на зрителите, които са му фенове, само ще спомена едно нещо. По-точно той да го чуе това нещо, да се обърне към него директно, да си преразгледа структурите, защото изказа на неговите там симпатизанти по разни групи и така нататък е на ниво точно тези, които ги споменахме от ромски произход, които са много ниско ниво има на класата, която е зад него. И малко трябва да погледне кой какво пише, защото му прави много лоша реклама. Аз съм го забелязал. Това не е само при него. Няма кой да контролира тези така наречени симпатизанти, фенове и така нататък, какво пишат на техните социални мрежи. И кого как заплашват и примерно се бият с градите, знаеш ли кой съм аз съм човек на еди кой си, се започват едни такива пререкания. Аз мога да допълня картината, защото освен социалните мрежи, аз в предаването имам възможност директно да се включат, разбира се, с мнение през интернет, с въпроси, с коментари, с позиции зрители. Не дай си Боже да споменеш Възраждане или Копейкин, настава такъв ад от агресия, злоба, жлъч, ожесточение, атака, обиди, клетви, че тези хора, ако няма друг аргумент, те обиждат на външен вид, на възраст, на такъв тип, нали, изпадат в такива жалки яростни състояния, бяс, че мен дори всъщност аз се забавлявам и ми е смешно, но реалността е тъжна. Реалността е тъжна. Не е окей за... Аз тук разширявам малко кръгозора. Не са само те, изобщо тази част от обществото, която одобрява войната в Украйна, боготвори Путин, прекланя се пред всичко руско, склонен е, нали, да те прати тебе, защото, нали, ако да речем госта ми нещо по някаква тема, нали, оправдава Зеленски, поведението на Украйна, смята, че войната, нали, трябва да се реши по начин справедлив и т.т. Те започват, примерно, отиде да се биеш за укронацистите, отиде на фронта. Ама същия този си седи вкъщи на клавиатурата и не отишва да се бие за майка Русия. Разбира се, обаче ще сложи коментар. Обаче, да, точно така, той те атакува, иди ти се бий там. И аз винаги, обаче, имам един много простичък въпрос. Защо на 99.9%, включително много от тези, които пишат и в интернет, и в Фейсбук и така, ожесточено защитавайки всичко руско и Путин и войната, и Пригожин и Кадиров, защо живеят на Запад, живеят в Щатите, защо децата им се обучават в западни университети, защо са отишли си изкарат прехраната от океана, защо не са в Коми, в Сочи, в Краснодар, в Москва, в Санкт-Петербург, защо не са там? Защо карат западни коли, защо ползват американски телефони, защо използват японски лаптопи? В смисъл, така, нали, извинявайте много, ползвайте, нали, смисъл, ако отвориш каквото иде от житие-битието на човек в днешно време, може да намериш едно нещо произведено в Русия, защото аз се сещам. Нещичко е така. Нещо, което от сутринта се събудиш, вечерта, докато се спиш, нещо руско ти е влезе, нещо си се сблъска с нещо руско, което ти е полезна част от живота. Не говорим за орешник, нали, който е създаден за да убива и да унищожава. Единствено има един руски гастроном, няма да му правя реклама, който ако влезе човек вътре, може да си купи руска стока. Бериозка. Да. Там може да се намери всякакви такива продукти, които са интересни. Между другото има интересни неща, които са... Сигурно. Но специално трябва човек да отиде там, нали? Той трябва да се сблъска, трябва да отиде специално да влезе вътре и специално се настрои, че ще отиде там. И не виждам по пътищата, с изключение на някои носталгици, не виждам млади, жигули, волги, няма ги нещо накарат такива.
Аз карам между другото. Добре, чудесно, да. Ма ти защото си любител на ретро. Да, аз имам и Лада, и Москвич. Аз имам приятел. От Гедре имам и Варбург. Приятел, който се опитвам да го помогна, защото в момента се бори за съжаление, с тежката диагноза рак, който е собственик на ретро музея в Цветан Атанасов, да. Да, Цветан Атанасов. И аз му свалям шапка за това, че той запазва някаква история, някакъв дух, някаква атмосфера. Да, той си харесва, обича, цени, уважава това, което се е случило. Да, вярно е и така сме живяли. Нали? Чакали сме по 15-20 години. Аз така и до 10 ноември не си купих кола, не можа да ми дойде реда. Нали? Първата ми кола си купих Volkswagen, не можа да се уреда на западен автомобил. Да, така? На руски. Сега, веднага се започвам руската култура, шапки долу, руската история, руските спортисти, да, никой не е срещу тях. Само, че ти да отидеш да избиваш, просто защото не ти харесват тези съседите и последно, не знам дали тая тема е актуална в начина, по който ти си правиш предаването, но прословутото, като започне да се прекланят, спасителя на православното християнство Путин, който отиде, сложи ръка на Корана при Кадиров, защото му трябват неговите войски, който праща на фронта татари, узбеки, таджики, севернокорейци, муджахидини, т.е. всякакви други религии да избиват бели християни, православни християни, какви са украинци. Тоест, какъв си ти спасител на тази вяра и религия, когато ти отидеш и избиваш, дори не са им братовче, те са им брати. Има нещо друго при Путин, че има и Русия, самата държава. Различните области са с различен прак на бедност и богатство, съответно. Има хора, които са много по-зле дори от нас, ние се опакваме тук. Има територии, които са буквално... Аз съм слушал за истории, където примерно толкова е бедно населението, че не може да си купи шише бира, стъкло, ами купува така наречената бочка в нейлонов плик, която се налива наливно и той връзва буквално отгоре и така се носи вкъщи. Те има огромни територии, в които още ходят в външните туалетни. Всъщност, Русия не е Москва и Санкт-Петербург. И това не говорим сега за зрителите за Сибир и там откъснатите. Много по-централни неща, които са близо дори до Москва, градове, които са буквално... И това е защото там съществува перфектния за върхушката моделна олигархия. Те изсмукват природните ресурси за обогатяване лично на 10, 20, 50, 100 милионера, милиардера, за сметка на цялото останало население. Те нищо не произвеждат, само от тези ресурси се обогатяват. Изнасят, крадат, безнадежно е положението и те по този начин и през агресия и през война се опитват да възобновят някакъв стандарт, който да поддържат тези подгорните, високите етажи. Но много бързо хората забравиха, беше Пригожин идол, после стана брак, после забравиха и как си свалиха го там от едно самолет, че падна. Да. Там съм слушал едни истории пък с градски транспорт в Москва. Качваме се на даден рейс през квартали, който ви кара и какво се вижда? Жилищен комплекс, гора, блок, пак гора, казино, което казино обаче се раздава един автомобил, всяка седмица се върти един автомобил, тази се върти в кръг и се раздава. Съответно това се раздава, буквално всяка седмица има по един автомобил раздаване на някой. И следващия момент гора, блок, буквално един катун, който се вижда на вече съвсем бедни хора. И след това някакъв комплекс от абсолютно такива буквално олигарси, които са си направили частен комплекс. И този рейс продължава нататък и пак гора, блок, жилищен комплекс, който е с средната класа, още едно казино и горе-долу това е разположението в самия град. И това е прослойката на обществото там. Добре, ти отиваш и подредена държава, които си избрали как да живеят, къде искат да бъдат в бъдеще, но отиваш ги, бомбардираш, изтребваш ги, държиш ги по 3 години да седят по убежища, бомбоубежища, в мазета, в станциите на метрото, стреляш ги, избиваш ги, защото били фашисти. Утре на Ердоган, ако не му харесва на нашия строй, да дойде тук да не почне да ни избиват, и защото ни им харесва, че примерно имаме великобългарски менталитет или
или не им харесва резултата от избори, които така или иначе са манипулирани. Майдан. Аз по същия начин, като почнат тази опорка, протестите в Сърбия, в Грузия, в Словакия и къде беше четвъртото място сега? И в Гърция, че били Майдан, Цветна революция, Сорос. А как се могат този всичките да успее да им даде пари на по 100 хиляди в Грузия, 100 хиляди в Сърбия и забележи по 100-150-200 хиляди в малки като население държави. Сърбите са 4-5 милиона, грузинците са 2 милиона. Толкова, да. И излизат 200 хиляди. Нали се сеща? 200 хиляди. И това значи всеки пети нормален жител, нали, не бебе и не болен и не дядо и не властта. Значи на практика всеки активен жител на тази държава, който не е съгласен, е навън. Реално погледнато това е. Гърците специално, когато, нали, ги жъкнаха така с данъците, те не знаеха що е данък преди години. И буквално излезнаха навън на улицата и, нали, промениха нещата. Нали. Така, Обаче те са едини, излизат и там няма кой знае какви такива конфронтации и конфликти. Горе-долу се разбират и излизат и има ясна цел. А сега нали знаеш за какво излизат в момента? Сега пак протестират последни. Сега не знам днес и вчера и днес. Имаше нещо. Да, преди 10 дни пак и се Молотов и се бие с полицията. Заради прословутата влакова катастрофа преди 2 години, когато избухна тежка, 77 човека загинаха, пак подобно на сърбите, заради липсата на разследване, виновни, съд, присъда, затвор. Искат ясно разследване. Защото оставки има. Транспортният министър подал оставка. Няма оставки. Съд, присъда, виновници, справедливост. Те това искат. 2 години по-късно, не са забравили. В деня на датата на влаковата катастрофа излезнаха. И се биха с полиция. Излезнаха десетки хиляди. Грузинците. Обливаха ги с вода, стреляха ги с затворни бомби, не знам си какво, пребиваха ги, влачиха ги по улиците. Те и сърбите така студенти. Бият, пребиват, маскирани с тръби, там са, на улиците. Румънците, там пък никой не иска да става кмет по градовете. Защото има една статистика в Румъния, че всеки втори кмет е осъден за някакво престъпление. че е някъде сгъвва нещо. Да, и никой не иска да става кмет там, защото ще го обеля, в смисъл, то може да не е толкова виновен, обаче го обеля, защото е кмет и е навързан с същото. Държавата с най-много осъдени политици и буквално всеки втори кмет, това е статистика, наистина реално, нали, тук не е преувеличавам, всеки втори кмет е осъден. Те министри и най-висши кадри си вкараха в затвора, което така се прави. Защо Румъния е толкова пред нас? И пак има недоволни, пак нали излизат и пак протестират. Да, сега нали, има там и с този Джорджеско друга драма, но е факт, че са на улицата, не са доволни. Словакия същите, и те са 100 хиляди. И словаците са 3 милиона ли са, колко са сега? Айде да не се... Горе-долу, да не са... в този параметр, горе-долу, там са горе-долу, в тази цифра. И те са 100 хиляди. Ние уж, нали, 6 милиона, да, верно, вадим циганите. Според мен сме вече даже под 6. Ние сме, да. Вадим циганите, вадим децата и пенсионерите. Аз как в България едва ли има повече 1 милион активни. И за съжаление всичко по големите градове. Говорим за София, Пловдив, Варна, Бургас и там. И Стара Загора мисля, че държи фронта, горе-долу има там население, защото там индустрията горе-долу работи. Ямбол, Стара Загора, горе-долу има там работни места, има какво се работи. Нали, има предприятия. Всичко хора няма. Всичко останало или в чужбина, да пробва. Обаче пък тук е другия момент. Много хора заминаха в чужбина, аз примерно знам, имаше едно приятелско семейство мое, заминаха някъде преди 90-та година и се бяха хванали за главата точно преди да падне Берлинската стена. И страшна криза до към 96-7 година направо бяха на прага на бедността, обаче в момента са много добре хората. Нали, успяха си стъпат на краката. Това в тези години, нали, когато си решил да смениш държавата. А сега какво става? Отиваме да работиме, добре, окей, отиваме в една съседна държава, наша европейска развита, Германия, Австрия, дори Франция, където и да е било. И какво се оказва? Че там започваш като един прост чистач. И се оказва, че ти си прилежен с точно това, тази най-ниската прослойка от обществото. И ти трябва там да буквално има едно понятие, че ти започваш с едни условия, защото си имаш един стандарт на живот. И казваш, ти ще работиш за стартова заплата, примерно 1500 евро. Обаче, отива там, примерно, турчина, украинеца или от някакво друго съсловие и казва, не, аз няма да работя за 1500 евро, аз мога да работя за 1000. И съответно, кой избират? Избират други и ти оставаш буквално на улицата. И се бориш. И в момента има много млади, които заминаха и са разочаровани, се чуят как се върнат на обратно, имам информация. По развитите такива държави. И се оказа, че това са хора, знаещи, можещи, говорят по 2-3 езика
и се оказа, че те не могат да работят нищо повече от чиста, защото има пък там други изисквания, че Булгар, като се чуе Булгар, нали, и Българистан, и са по този земята с останалите. Това идва най-вече и най-много от лош имидж, който ни създават джипчи, просяци, престъпници, най-вече този етнос, който ние тук изпуснахме духа от бутилката преди 30 години, защото каквото си говорим за онзи строй, те бяха завряни там, където има мястото. Работеха, ходеха в строително-войски войници, получаваха образование, не бяха обособени в гета, сегрегирани, не им се позволяваше да раждат на 13 години. Бяха сравнително нормална част от обществото. Само че тогава, нали, просто не се е гледало на тях като само на избиратели, а като на специфичен етнос, с който трябва да се работи. Ходеха на училище. Така. Вие не го помните, но ние нямаха никакъв проблем с цигани. Докато сега те са воденичен камък на врата на обществото и на държавата. Можем да кажем, че някой вид отбор, дори футболен, дали отбор изобщо спортен, ако извади своите най-добри кадри и направи една организация, може да грабне обществото и да поеме примерно властта в нашата държава. Защото един спортист може да се каже, че разбира не само от спорт. Той чисто може да разбира от много други области. И се оказа, че примерно нашите спортисти могат в момент да поемат... Има, разбира се, такъв потенциал. Аз съм слушал и в лични разговори, и в медийни изяви много брат Полев, който изобщо не е глупав, въпреки че хората много често го критикуват. Има си, разбира се, така своите залитания в популистки аспект, по начина, по който провокира и чувство на национална гордост, на българщина, на патриотизъм, но знае и може да бъде така сравнително адекватен и с широк поглед върху нещата. Има, разбира се, такива хора, но аз мисля, че обществото не ги възприема с доверие и с... въпреки, че и в световен мащаб големи спортисти и футболисти са ставали, дори Джош Уеа е президент на африканска... Либери ли беше? Какъв беше по Уеа? Сега ще сетя, че изключих, но либериец ли беше? Да. Либериец ли беше? Да. България няма да... А сега, само да не забравяме колко пъти експлоатираха образа на Стоичков. Изключителен, велик, гениален, номер едно за всички времена футболист. Неповторим, недостижим, емблема на тази държава. Повече от милиардите по земята знаят името Стоичков, отколкото името България. Обаче като човек е далеч от това, да не кажем нещо по-тъжно и печално за това какво е човекът, личността Стоичков. Във всички възможни партийни посоки го дърпаха и го експлоатираха и никъде не му се получи. Жидан Лечков беше кандидат за кмет на Сливен. Кандидат. Той беше кмет, точно кандидат, той ще стана и кмет, нали? Кандидат и стана. Имаше мандат, но след това го съдиха за злоупотреби. Той беше първо кандидат, после стана, точно така. Той изобщо не е глупав. Обаче там е много силен менталитета на това, нали, да хитрееш и да се възползваш от позициите. Било интересно, примерно, утре гърми новина, примерно отбори като примерно изведнъж решават, примерно от Струмска Слава Радомир, решават, че ще поемат властта в държавата. Звучи супер нелепо, нали? Или примерно сакарски спортист Тополовград. Нали? Звучи страхотно, нали? Сакарски спортист Тополовград, примерно влиза във властта. И футболен отбор, който не съществува, нали, изобщо Ужас Стръмско, примерно, поема властта, нали, по същия начин, нали, да, такова. Съм сигурен, че има какво да кажат тия хора, обаче, нали... Ще се забавляваме, да. Както и, примерно, тук имаше един отбор пернишки, който се занимава с кунг-фу или карате клуб, сега се посещам от компютъра, спортен клуб Дуо Перник, който използва моята абревиатура до някъде, Дуо Перник, спортен клуб Дуо Перник, карате клуб. И тия каратисти влизат в управата на спорта и не само, в един момент, нали, оправят нещата.
Дали такова различно име, само от името би могло да повлияе на Интересно, че събитието. ден допадне. Българин се толкова че стана недоверчив и нителен. И това може да възпламени някаква моментна такава искра, но нищо дългосрочно според мен. Перспективите, уви, толкова вече, как да кажем, се изчерпаха всички надежди и очаквания. Какъв ти месия сега? Може би още има мегдан за някой така да се появи, но аз на хоризонта не виждам нищо. Какво ще кажем на зрителите? Какво може да им кажем така за финал, да речем? Все пак трябва да ги мотивираме с нещо. Това, че виждаме реалността каква е в България, виждаме и с спорт, и с всяка един бранш, който да било. Виждаме, че нещата наистина не са съвсем цветущи, няма финансиране, няма бюджети за нищо. Отделно, даже и тази година, не може да се приеме бюджета за хляба. В момента ДДС-то в момента се върна 20% ДДС на хляба и на хлебните продукти. До миналата година имаше едно облегчение, чисто данъчно 20% по-малко, не беше без данъчна ставка. Дори хляба си е освен че е с 20% ДДС, отделно е по-скъпо това, което беше преди години и половина, да речем, като суровина. Ние знаем, че хляба е една от най-основните неща, които без него няма как. България е била в състояние на национална катастрофа, изправила се, оцелявала е, продължава е напред. Имаме така свисше предимството да живеем на изключително място като географско понятие. Климат, природа, дадености на средата, в която късмета ни е дал шанс да се появим. Генерално природно не сме глупави, не сме това, което обаче в един момент си мислихме, че сме в първата тройка по интелигентност, отдавна вече не е реалност, но има достатъчно потенциал и движещи сили на част от обществото да изтегли лодката от калта. Въпросът е, че най-вероятно с политика и с избори няма да стане. Може би, ако в един момент на българина му писне, а това се случва, когато му бръкна в джоба, за съжаление. Най-вече. Да, по морални и идеалистични причини трудно ще се дигне. Ако му бръкна в джоба и се надигне, България по еволюционен път трудно нещо се случи. Само ако енергия, желание и себеотрицание за революция се намери в младите хора най-вече, защото те трябва да са движещата сила, нещо може да се промени, ще чакаме. Не съм голям оптимист, но така ли, че сме избрали тук да живеем. Съвсем наскоро имаше буквално на новото правителство. Имаше един бюджет, който трябва да се гласува за ваучерите за храна, така речената социална придобивка към заплатите на милион-два българи, да не казвам 3, които получават. Нямаше кой да гласува бюджета да си вземат хората ваучерите за храна януари месец, обаче след празниците. Там бяха навързани с този бюджет и всички, които са на държавна работа служители, техните заплати през този бюджет. И в един момент можеше да се окаже от недоглеждане, защото това на 60 някое място на дневен ред да се разгледа това нещо да се приеме от новия кабинет. Се оказа, че в един момент ще изкочат 4 милиона човека на улицата, буквално защото нямат заплати, нямат ваучери и ще стане голяма беда. Много ми се нещо е такова да... И това ще да е буквално от недоглеждане. Тук не говорим да е умишлено нещо. Аз съм сигурен, че е това. Да има ситуация, в която не ги знам тези 4 милиона дали ще съберат силано и смелостно. 200 хиляди са достатъчни да променят нещата. Един площад в центъра, даже 200 хиляди са много, не може точно се... От Орлов мост до Плиска. Толкова, не? Както беше след 10 ноември, първият митинг на СДС. И могат да съборят те без това колоси на глинени крака. Тук сега моят личен пиар подсказва да занеме към госта за финал. Какво мислиш за Левски и ЦСК? Аз и по тази линия, всъщност най-много по тази линия, обирам целия с извинение за чуждицата, използваме по принуда хейт, омраза и негативизъм върху мене, защото от дългогодишната ми кариера на спортен журналист, по стечение на обстоятелствата, бъдейки
нали, привърженик на отбор, който вече не ме и вълнува, защото това не е истинския Локомотив. Но от дете баща ми ме направи почитател, нали, на железничарите. Те също там заминаха в някакъв междинен полунесъстоятелство, полуфалит, полуни няма и се създаде нов. Но това ми е дало предимството с годините назад, първо да, като само за Палянко, после като журналист, да не се притеснявам да си казвам мнението за Левски ЦСКА, които, нали, владеят 90% от футболната общност като почитатели. Нали? Дори в големите градове, Пловдив, Варна, Бургас и така, пак огромна част от футболните запалянки са сини или червени, извън Ботев, Лок, Пловдив и така. И първо с години съм натрупал така болка разочарование, така детски спомени от това колко Левски ЦСКА бяха толерирани от онази власт. Партийна, МВР, МНО, т.е. отбрана, полиция, тогава милиция, партия, държава. След 10-ти продължи до няколко години тази инерция. И аз съди, разбира се, футболен съюз, структури, всичко беше за тях. Свикнали с огромните успехи все пак, и в България абсолютна доминация за титли и купи, и в чужбина с, нали, обирайки най-доброто от българските играчи с добри постижения и успехи, изведнъж като се сблъскаха челно с една друга реалност, в която и държавата по принцип попадна, но и те на различен вид конкуренция, среда, възпроизводство на таланти, на кадри, на собствени футболисти, нали, принудени да купуват чужденци и появата на бизнес проекта Лудогорец, изведнъж Левски ЦСКА продължават да живеят със старата слава на грандове заради традиции, слава, публика, медийна среда и, нали, все пак имената са знакови. Сега не могат сами да осъзнаят, че не им пречи каквото и да е там работа с съдии, с подкрепа на футболния съюз, с ред причини, в които търсят проблемите в Лудогорец, не могат да осъзнаят, че всъщност техните са си собствени на Герена и на Българска армия. Селекция, финансиране, подготовка, треньори, всичко, школи, създаване на футболисти, нормални трансфери. За ЦСКА, разбира се, големия проблем след фалита да се опитат да наложат това, че Литекс бил от ЦСКА. И те се сърдат на някой, като им каже истината. Слава Богу, мен не ме притеснява да ме ненавиждат с това, че им казвам истината, която те щат, не щат, нали, вътрешно най-вероятно си признават. Ма сега махнали тирето, ама платили емблемата, тази ми е любима тема, ама да не се задълбочавам. Аз съм го кръстил синдрома на обиденото камилче. Веднага, нали, съответно, нали, трябва да... Не бе, сега някой друг им е виновен. Да, именно, обиденото камилче. Аз така съм, нали, точно това е понятието. И винаги за финал, само че много се поточихме, давам следния пример на и приятели, с които съм спорил по темата ЦСКА, истинския ли е той. Утре, да речем по някаква причина, дългове, НАП, отказват се Мило Борисов, Наско Сираков и така, Бошков си иска парите, Левски фалира, образно казвам. И Домусчиев, вместо да се вре цял живот по Разград, казва: абе я, взимам аз Йовичевич, Руан Крус, Серджио Пат и Педро Нареси и преместен Лудогорец на Герене. Обличам ги си на екип и казвам: ние сме Левски. Какво правим? И футболният съюз казва: да, стадиона е ваш, ето, построй го, прави го. И публиката казва: да, вие сте Левски. Не бе, ще бъде ли това Левски? Да, и в регистрите пишат, от дата 10 февруари 25-та, това е Левски. Лудогорец. Също направи Гриша Ганчев. Премести Литекс в Борисовата градина и каза: ние сме ЦСКА. И понеже им даваха стадиона по втория начин и публиката каза: да, ние сме ЦСКА.
как ще сте ЦСКА, как сте Литекс? Нищо общо. Същото, ако Дойло догоре с Нагерен, ще стане ли Левски? Ще стане по документи. Това ми е пример, който им давам. Или и още един друг последно. Ако се намери, то вече е свирено, но докато беше актуално още Валю Михов или някой с възможности, връзки и авторитет в червената общност, беше намерил, примерно, руски олигарх да плати дълговете на фалиралото ЦСКА. 20 милиона, 30 милиона. Вади ги, защото те ги крадат. Добре, защо трябва да се търси олигарх? Чакай, защо не е... Пример, държавата не е нейн проблем. Откъде на къде аз като данъкоплатец ще плащам дълговете на частно дружество? Откъде на къде? Все пак, когато имаме един отбор, който е постигнал резултати, все пак държавата трябва да вземе позиция. Не може да го остави така на произвола. Държавата достатъчно му дава възможност да си експлоатира стадиона. Достатъчно му дава възможност. Но, примерно се набира един олигарх, плаща дълговете и старото уж фалирало ЦСКА се връща на сцената. Това, автентичното. И тогава какво правим? Кое ще е тяхното ЦСКА? Това, което олигарха през Валю Михов или Хикс или Y така е спасил, това, което Гриша Ганчев доведе на армията, или това, което Цветомир Найденов направи? Кое е тяхното ЦСКА? И това съм ги питал. Това трябва да го направим на анкета направо, защото тук ще има много такива разногласия. Може ли ако поиска в коментар да го... Давай, айде, пускай в анкета, да не ги който иска нека да коментира отдолу. Това беше предаването долу, мисля, че се получи интересно. Доста нестандартно, замисъл беше съвсем друг, по принцип за самия сценарий и сюжет. По-добре. Да, и се получи нещо съвсем оригинално и нестандартно, така че единствено ще кажа, че споменахме някои имена, които някъде така може да влезем в конфликт, така че следващия ни гост ще бъде със сигурност някой известен адвокат. Така че очаквайте следващото ни предаване. Благодарим за гостуването на Крум Салов и до нови срещи. Yes.